Така, здравейте! Днес ще ви покажа как се сваля километража на Ford Focus втора генерация 2006 година. Сваляме, това тук нещо се издърпва. Тук има две болчета, които аз съм ги развил предварително. Ето ги. След това взимаме една отверка и тук отгоре лекичко се натиска. Ето. Ето. И така излиза километража на автомобила. Вече от тук нещата отзад са ясни. Има щипки, където се свалят. В нашия случай има изгорели крушки. Искаме да видим какъв е случай, какво се случва, защо не светят. Затова го разглобяваме.